къде наживо можете да видите колата на Леди Даяна, Папамобил и както още доста интересни модели от света на Mercedes-Benz. Това е втора част на нашата обиколка из музея на Mercedes-Benz в Штутгарт. В него може да научите повече и за историята на Airbag възглавницата, както и за така известен ароматизатор с формата на охичка и най-различни други части. Някои превозни средства дори можете да се качите и да се снимате. Тук ви показвам и Папамобилът. В музея може да видите също така различни полицейски коли, пожарникарни, камиони. Както ви споменах в първа част, може да намерите в моят профил, ако не сте я гледали. Музеят е много голям и нас ни отне 3 часа за да го разгледаме. Тук ви показвам и снимки от колата на Леди Даяна и при нея, както и при Папамобилът, ще видите, че има кратка история и снимки от времето, когато автомобилът е бил в употреба. Последният етаж е посветен на състезателните коли, купите, медалите, както и на някои по-екстравагантни модели, които ще ви покажа. Тук се намира интерактивната част, която някой беше споменал като коментар под предишното видео. Можете буквално да се пренесете на състезателната писта и да се поупражнявате, за да видите колко сте бързи с смяната на гумите на болид на Формула 1. А в края на музея имаше кола, която изглеждаше сякаш изляза от космоса и кола, която се захранва чрез соларни панели. На мен лично много ми хареса музеят и ще ми е интересно да споделите в коментар вие какво мислите за него. А в следващото видео ще ви покажа и музеят на Порше.